Хора, ако ме гледате така, бъде се хейта. Ние ще пробваме един шейк, който е такъв. И такъв. Така, защото се казва рапун. Аз чета, което сме... Виждам, защото има сладка, а първото нещо е сладка за мен. И това ще пробваме тази сладка, където никога не пробвах. Хем е яко, ама не е яко. Хем е яко, ама не е яко. Ама... Не знам. Давам 5 от 6. А не, 9. Давам 3 от 3. Не ми харесва. Така има временен шейк. Това е. Просто е топ. Топ. 10 от 10. 10 от 10. Чао! Абонирайте се, дадете камбанката и чао! Искам да ви кажа едно нещо. Това за мен е много важно. Ако се не знам, това за мен е важно. За вас е просто много лесно. Тиснете и това. Такова става всичко. А вие в нямаше получавате яки видеа. Чао от мен!